Българската общност в Питсбърг, щата Пенсилвания, както и в столицата Вашингтон, също отбелязаха подобаващо 24 май. В училище Отец Пейси в Питсбърг тържеството започна с излизането на най-малките на сцената под звуците на Върви, народе, възродени. Там те рецитираха безсмъртната творба. Учениците от 3 и 4 клас отправиха поздрав към своите учители за възпитанието и любовта, която им дават. Последваха народни танци от възпитаниците на училището, пременени в традиционни носии. Организаторите обясниха добрите познания на децата с богатата библиотека на училището. Тази библиотека много помага за нашите деца, за ползването по лични нужди на семействата и нашето комюнити, което живее в Питсбърг. Българският образователен и културен център Свети Климент Охридски в столицата Вашингтон отпразнува светлия ден пред над 150 души. Учениците пресъздадоха красотата и богатството на родния ни език чрез стихове, разкази и песни.